решаващи часове за Гърция, за Евросъюза и еврото. В момента в Брюксел тъкат последните преговори, на които ще се реши дали южната ни съседка ще фалира или ще бъде спасена. Как ще се отрази това на хората в Гърция и в Европа? След секунди от Данаил Глишев, но първо към Брюксел, където е нашият кореспондент Антоанета Николова. Слушаме те, Тони. Добър вечер. Фал старт за най-важните преговори на Гърция с Брюксел. Казва се, че Атина беше забравила да подпише документите с компромисен вариант за споразумението и с инфаркт на скорост те трябваше да бъдат прередактирани. В крайна сметка преговорите са в ход и може да изразим плах оптимизъм, че и до края на седмицата ще се стигне и до споразумение. На фона на демонстрации в подкрепа на Гърция в редица европейски градове, Брюксел се решава бъдещето на страната, а според някои бъдещето на еврото. Последното предложение на гърците за сделка с кредиторите беше определено от Евросъюза като добра основа за финално споразумение. Детайли от офертата не бяха изнесени, но се смята, че Гърция е готова да се слуша в препоръките на Европейската комисия за реформи в пенсионната и данъчна система и е фокусирано върху увеличаване на данъчни такси и мерки за ранно пенсиониране. Мисля, че е време за едно работещо решение, което да позволи на гърците да се върнат към икономическия растеж в рамките на еврозоната, към социалната справедливост и икономическия просперитет. Има прогрес в последното предложение, но трябва още работа. Не знам дали днес ще има споразумение. Тройката кредитори твърдят, че още не са запознати с офертата на Гърция и е възможно както лидерите на страните от еврозоната да се произнесат тази вечер, така и решението да бъде взето чак в края на седмицата. Общото впечатление от предложението е, че е обширно и изчерпателно, но и финансовите институции поискаха време. Трябва да прегледат детайлите. Проявете търпение. Рестартираме преговорите и се надявам на резултат в близките няколко дни. Предвижда се държавите и правителствените ръководители да се съберат в 20 часа българско време. Те ще очакват експертите да им представят детайлно становище за евентуална сделка с Гърция. И така Гърция печели отново време. Основните европейски институции искат да има споразумение. Затова настоя и Вашингтон, притеснена, че в противен случай южната ни съседка ще се хвърли в обятията на Москва. Така е, Антоанета Николова. Благодарим за информацията.